Пълните се желания. Те ги пускат постоянно. Да, дори това момиче, дето снима някакво хубаво направено. При тях с къси поли. Не искам да гледам тази. Как съм нахална, как си ги нагласиш? Омага. Майне. Така ли? Може ли тук да го пусна спокойно? Няма, ще това е по-интересно. О, така. Обаче как ги зарязахме? Къде? Аз това не виждам. Не, Това е ужасно така. аз много я харесвам. Обожавам тази Значи, прическа. Песента супер много ме кефи, имам я, но целият клип него не съм гледала, представи си. Господи, това е супер яко. А повече никой... Всички ги дразни филма. Това телевизор Аз на мен ми е симпатично. Супер, кей-поп кът. Направо да се свежда тебе кей-поп кът. Тук може да се стане. Like from this? Малко е странно това отзад да Till музиката, тук да гледаме. Да. Ние какво беше си купуваме телевизор? Не мога ми изгонат. А телевизора върви ли с DVD-то? А диска вътре, какъв е извинете? Да, харесвам чак толкова много. Слушаме, но гледаме друго. Добре, че се обърнах отзад. Тя не може да пее, но е тъпичка е, но много красива. И танцува яко. Да, това на тази Яни, която се тръгна. Тя ми разправя, съм гледала шоуто с нея, тя поръчва тотална куха лейка. Вика, и те в момента и налагат ти ми часа, Тя и Джина е такава. Вика, на мен прилича на кучка, смисъл, защото ходиш така. Не е кучка. Не. Тя така се Така държи. е, налагат и ми часа. Аз съм гледала само клипове, виж, аз не съм гледала в предавания. Ана я е гледала. Предаване е супер невинна така. Да, Ма тя не може тя е да- лигла, вика, тя е лигла в предаванията като лигла. Аре, върви си. Аре. Аня? Отивай да готвиш пришиндон. Да. Ти колко да ядеш? Много одобряваме, да. LG и Samsung. Филм. Пак ли ти бе? Окей, обръщаме се тук. А тя предната коя е? K-pop Zone. А мисля си. Ти пълзал ли пишеш? Да. Bring on the K-pop concert. I will like that. Ма те го рекламират ли? LG Cinema 3D Smart. Това значи ще получим диск. Приятелката почва. Тъпо. Второто копче. Не, ето тук второто копче. Отляво, отдясно наляво. Това е страхотно. Вау! Не са. Но е много красиво. Прекрасно е. Дай ми там. Давай. Което? Това... Как форми? Даваш ли топът с звук? Не, накрая. Мами. Нищо не се чува. Не също чувам. Какво направи? Ето чува. Да, чува се. Доста песен. Почва да играе. Секси е. Това ли дойде? Да. Предимно. Сори. Все още в мола. Да. Все още на телевизора. Самообслужване точно. Ние не искаме да си ходим. Не. Тук ни харесва. Ако пускат Супер Пише Джуниор. K-pop концерт. Подспираме якетата. I'm a mima, I'm a mima. I can stop, no matter what you say. I'm a mima, I'm a stop. Lyric play, click, play. Lyric song, click. Харесва ми, тя ми харесва. My. Фенгърлинг, тотали. Да ви кажа, че горната лява плочка на Силон е моя. Заявена. Да, аз съм Моите са казала. останали.
Няма нищо, не се, че без тази плочка той ще умре. Тя е този за сърцето. Това беше. Рекламен телефон? Да. Те рекламират телефон с тази песен. Така ли? Да. Смятай. Nokia ли? Samsung. Не, сигурно някаква LG. Не се знае. Значи, като ги слушам на сцената, само тогава разбирам дали някой може да пее или не. И Блес пее Блек. О, за Бога Филна изобщо не може да пее. Не може тя. И да рапира не Да може. рапира горе-долу, да, за да може. Слушай, се седи. Важното, че имат хубави тела. Визия. Всичко е визията вече, да. В кей-поп всичко почти е визия. Да. Напас. Пак ли? Сериозно? Знай се бавно се махай. Тук има нещо на Японски японски. е. Нещо си пору. Там е на китайски. Ето е тук. Австралия. Да е канджи. И аз. Този кафе. Не знам, много се китаец. Този е китаец. Да, този най-последния паш китаец. Пари. Не, японски е всъщност това. Между Мари. Да, така е. Не съм сигурна какво точно гледаме, но... Като да го уместим. Окей. Чакай, че плашим детето. Соши, поздравявам те. Стига, много ще ни се скарат. Стига. Толкова да се. Добре. Ай, чакай, тя ще играе. Давай чантата. Давай. Соши ще играе. Сега да ме гледаме. Ще задържиш ли детето, защото би трябва две ръце? Не. Чакай, я да се... Защото имах такъв. Имах сънувах, че виждам The Boys в магазин преди няколко месеца. Честито. Сънят ми се сбъдна сериозно. Ние бяхме ли там? Имаше хора около. Значи, внимавай какво сънуваш. Сънувай така. Сънувай концерт в София. Чакай са прекрасни. Реклама, ето го. Добре, се. Хьоян. О, Хьоян, толкова ми е антипатична. Не, Майя бяха... Айде, да почваме. Ще ви покажа любимата ми част. Английската част. Джиджи. Толкова е хубаво. Има една много симпатична, трябва да ми кажете как се казва. Добре. Bring the boys out, we bring the boys out. Тифани. Аз имам една много симпатична. Да, много симпатична. А тази коя е? Тейон. Това ли е Тейон? Да. А тази? Това беше това е Юна. Юна е, да. Нея ще я позная. Колко невинна Сега игра ще в пее сини. Лайн. Ето. I'm gonna make history. I'm taking it from the start. Oh, emergency. Това нали Юри? София не това. Как не? Да, изглежда като малко. Oh, ето. Generation make you feel the heat. And we're doing it, we can't repeat. So bring the boys out before to Ето я. Сойон. Много е симпатична и страшна. Не, спокойно, не го знам по-голямата част. Джесика. Да. Харесвах я руса. Много е готина. Да, не искаш да ги гледаш. I'm gonna make history. I'm taking it from the start. Oh, an emergency. I'm watching you for me. Ето я, много е симпатична. Соя.
Матейон. Не, Мака Сойон. София. Сега се люскам ли тук? Давай. Сериозно? Ще ми трябва малко място между тук. Давай. Давай, давай. Тук е сладка. Да. Ето тук още по-добре. Отстъпи 2 крачки назад. Check this out. Това ми харесва. И на мен това много ми харесва. Обърни се, Соши. Обърни се, Соши. We don't stop. Бързо свърши, бързо. Раят на Соши. Can't get the best of me. I'ma be what I wanna be. This is Добре, не е ли така? също като е малко. Аз не признавам, че не знам просто. Те повечето им казват, че има доста пластични операции. Така ли? Не. И се дава Не. защото в Корея е нормално. Да се питат, ти къде си направила днес? Я да видя. Очите, нали? Очите, тръпнала си. Не, според мен нито една няма пластична операция. Има. Не. Особено е тази. Това го намалете, ако искате. Сам внимание, внимаваме. Аз викам кей-попката, аз ще намали го. Тук има кей-поп. Какво търсите вие? Каже, нари. Mr. Simple. Изпейте цялата, моля ви. Пейте цялата ще е пета. Аз не я знам. Аз не я знам по принцип. Аз не я знам. Това пей. Лицата им колко са такива. На тях не мога да кажа, че имат пластични операции. Смисъл, взета си личи, че имат. Някой има. Да, 100%, аз не отричам. Тук има какъв е телевизор от самата? Ама виж му лицето, виж колко Това беше приятно. Да, колко са му големи порите. На кой това? Alright. Ма това не е оригиналният клип. Не. Не. Това е 3D. Ма трябва да сме точни, то клип, честно казвам, повече ми харесва. Alright. Para Mr. Simple, гътър, бачо. Para Mr. Simple, гътър. Много ли бързо? Отиваш се при това? Трябва да се вземем очила. Да. Още много ще се. Любимата ми част от цялата песен, господин. Ако е на 3D, те ще дойдат при нас. Да си купим очила. Това не си ще бъде пишно да бъде. Колко съм очите под това слушате го? Да. Видео, нали? Да, Виж, от едната страна са The Boys, от другата страна ми. Да, още когато ти казах, че да. Ние сме на седмата Не, небе. мисля, че ще не изгонят наистина вече. И аз те снимам какво. Да, бе, Гьохьон. Е, това през цветите го гледахме на 3D. Не. Искам. Ти какво правят? Камахете се. От Тези са по-сладки. Simple, гътър. Видяхте ли как казва? Para Mr. Simple, 6 без 10, 6 без 10. Всички сме 6 без 10, не се притесняй. Тук платещата се камера, защото оператора танцува. 22 секунди, моля да свършите 22 секунди. Blow your mind. Para Mr. Simple, blow your mind. какво ли да ви дал? Вижте, Шилон го няма, чак сега го осъзнах. Шилон го няма. Аз се видях.